Един от основните проблеми през летните месеци е наличието на насекоми. Особено когато идва време за път, ние трябва да сме подготвени. Разбира се, ние имаме решение за това нещо и това е нашият продукт, който се казва Bug Remover. Разликата между Bug Remover и между обикновените почистващи продукти, които използват на автомивки или така наречените дегризери, е в това, че този продукт е напълно безопасен към всички елементи по автомобила. Било то хромови елементи, било то гума, пластмасови елементи. Продуктът е разработен основно за да премахва наслагвания от насекоми, които са от типа белтъци и протеини. Докато дегризера не може да отстранява такива наслоявания, такива мърсотии, той основно премахва масла и органични съединения от друг тип. Докато Bug Remover първо премахва точно насекомите, не наранява повърхностите и разбира се оставя керамичните покрития непокътнати. В същото време автомобилът ще изглежда като нов след всяко едно пътуване, стига да го използвате правилно.